अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। वअक़्समू बिल्लाहि जहदा ऐमानिहिम लइन अमरतहुम लयख़्रुजुन क़ुल ला तुक़्सिमू ताअतुम मअरूफ़ा इन्नल्लाह ख़बीरुम बिमा तअमलून। क़ुल अतीउल्लाह व अतीउर रसूल फ़इन तवल्लव फ़इन्नमा अलैहि मा हुम्मिला व अलैकुम मा हुम्मिलतुम व इन तुतीऊहु तहतदू व मा अलर रसूल इल्लल बलागुल मुबीन। वअदल्लाहु अल्लज़ीना आमनू मिनकुम वअमिलुस्सालिहाति लयस्तख़्लिफ़न्नहुम फ़िल अर्दि कमा इस्तख़्लफ़ल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम वला युमक्किनन्ना लहुम दीनहुमुल्लज़ी इर्तदा लहुम वला युबद्दिलन्नहुम मिन बादि ख़ौफ़िहिम अम्ना यअबुदूननी ला युश्रिकून बी शैआ वमन कफ़र बअद ज़ालिका फ़उलाइका हुमुल फ़ासिक़ून। वअक़ीमुस्सलाता वआतुज़्ज़काता वअतीउर रसूला लअल्लकुम तुरहमून। इन आयात का तर्जुमा ये है Prevude na тези стихове और उन्होंने и тези अल्लाह की पुख्ता कस्में खाई са कि अगर кълнели तूने в हुक्म името दे на Аллах, че ако ти तो ни जरूर даваш निकल खड़े заповед, होंगे। тогава наистина ние ще तू कह излизаме. दे कि Тогава कस्में ти ना खाओ, кажи, че няма да кълнете в दस्तूर के името на मुताबिक Аллах, इताअत ка करो। вие да यकीनन अल्लाह изпълнявате जो तुम करते हो наистина उससे Аллах, हमेशा каквото बाखबर вие रहता है। вършите, Аллах знае много कह добре. दे कि Кажи, ए अल्लाह की че о, अल्लाह की इताअत करो че изпълнявате заповедите на Аллах Таала и заповедите на Неговия пратеник. И ако вие отказвате, тогава той е задължен само това
колкото той е задължение от Аллах и вие сте задължени това, който вие знаете. Ако вие сте изпълнявате думите на пророка, тогава вие сте на пътствие и пророк само е задължен да ви показва ясни и открити неща от Аллах Таала, които от вас са вярващи и вършат добри дела, на тях Аллах е обещал, че наистина Аллах ще дава на тях на земята халиф, както той е дал преди вас, както той е правил преди вас халифи. И в религията, каквото той е харесал в религията, той ще дава сила в религия и след страха и той наистина ще дава на тях мир и те ще поклянат на мен и няма да се равняват с мен никого. И който след всичко това ще бъде неблагодарен, тогава те са хора, които са неверници и спазвате молитва и да даете данък закат и изпълнявате на пророка неща, за да Аллах да бъде милостив към вас. Тези стихове, които аз съм рецитирал преди малко, един стих, както ние знаеме, често вие сте слушали превод, тази стих се наричаме Истахлаф стих. Значи тази стих, в този стих Аллах Таала на вярващите хора е обещал за хилафът. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам в своите различни книги е обяснил за тази стих и писали тълкование различни начини в своите книги, но една много малка книга или списание, Ал-Васият се казва, след себе си е дале блага вест в тази списание, че след него ще има хилафът. Това е 1905 година. Той е обяснил за своето ниво, своя ранг и след него хилафът и как да бъдем близо до Аллах и на джамаат да бъде силен и основите на джамаат да бъдат силни. Той е завещале и завещание дале и е казале, че трябва да хора да завещават и наистина права към Аллах и права към хора. Това е една прекрасна система. Пред тази система всички, които системи има, без важността са, защото в тях няма таква и значи страх от Аллах. В тях може да има някои точки или някои важни точки, които дават обяснение. Много е обширно обяснение, но аз на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам обещание Месия, каквото е писале в своя книга Ал-Васият, завещание, аз искам да представям пред вас. Система за васият, за завещание, който аз съм казал 1905 година, когато той е писале това списание, тогава е почнала тази система, но стих Истахлаф, който Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е обяснил в своя книга, значи хилафът е Ахмадия. Това е след този списание, когато е писале 3 години преди, значи 103 години преди днешния ден, 27 май 1908 година е почнала това система на хилафът. Тази система на хилафът е система, който след 14 века Аллах Таала ни е дале като възнаграждение, но преди това неговите думи на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам думи искам да представям пред вас. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам искам преди да обяснявам за тези стихове малко кратко резюме, за да
система на Курани хилафът, ахкам ки самне да имате заповеди от Аллах Таала, които са в Коран Карим. В тези стихове Аллах и Негово пратеник да вярват, които вярват и изпълняват и които беят правят на халифите. Аллах Таала е дали един много хубав план или система. Най-първо и основно това Аллах Таала е казали, че изпълнение какво означава и че какво нивото на изпълнение какво има. Това не е нивото, че само да кълнете в името на Аллах и когато има шанс, че ние сме готови всекакъв начин да жертваме и когато трябва да воюваме с враг, тогава ние сме готови. Не е достатъчно само да кълнете в името на Аллах. На всеко едно дело, ако няма да показвате изпълнение, ако няма да показвате свършено изпълнение, тогава може да разбереме, че тези, които обещание към Аллах правите, или тези, както вие кълнете в името на Аллах, това са истински обещание към Аллах. И ако вие няма да изпълнявате заповеди на Аллах Таала и ако вие няма да опитвате да изпълнявате заповедите на Аллах Таала или които са заповеди от Неговия пратеник, тогава някога много голями обещания излизат грешни и лъжливи. Истина това има, че това Аллах Таала е обяснил, че това означава съвършения итаат, значи свършено изпълнение, въпреки че те са малки заповеди, но ако вие няма да изпълнявате, няма да показвате съвършено изпълнение, тогава това е лъжа и измама един вид на себе си. Аллах Таала много ясно е казали в Коран Карим, че на хората хората не знаят скрити неща, но Аллах Таала знае всичките скрити и открити неща. Затова не може да измамиме никакъв начин на Аллах Таала. Затова винаги да имате пред вас, че Аллах Таала на нас всеки миг наблюдава и всеки миг Аллах Таала гледа на нас и истинския вярващ човек винаги трябва да бъде много внимателен. И когато един човек вярва такъв начин, че Аллах Таала ни наблюдава, тогава не е само в името на Аллах човек може само да кълне, даже то като всекодневния негов живот така върви, че той на всяка една работа, всяко едно дело той изпълнява заповедите на Аллах Таала и заповедите на Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва саллям, на пратеника. И той винаги опитва, че той да изпълнява на всяко едно малко нещо, което е от Аллах Таала и от Неговия пратеник, че да изпълнявате заповедите на Аллах Таала и заповедите на пратеник. И това също е, че да изпълняваме заповедите на хора, които има пост и заповед на халиф, който Аллах Таала е дале на вас, и тези хора, които не показват пълно изпълнение и слаби са в изпълнение, Аллах Таала на тях е казали, че вие ако не изпълнявате заповеди и ако отказвате вие, тогава този грех или това бреме е върху вас и Аллах Таала ще пита за вас от това. Пророк не е задължен да ви за вас да дава отговор, или за пророк само е задължен да ви обяснява и да ви казва каквото Аллах Таала е казали. Аллах Таала, пророка на Аллах Таала само е задължен да ви обяснява и след това халифа вакт ви обяснили заповедите на Аллах Таала и заповедите на пратеника. Значи те, които предупреждават на шариат, законите, значи религия, те са свършили своето задължение, своя работа. Ако не изпълняват, тези хора, които не изпълняват, те ще дават отговор пред Аллах Таала, те ще дават сметка пред Аллах Таала. Аз
बात भी जोड़ रहा हूँ, एक तो Аз मैंने тук बताया, свързвам कुरान с में आता है, пратеник, उलुल अम्र значи मिनकुम। с пророк, свързвам халиф също, दूसरे, защото Аллах Таала е खिलाफत राशिदा казал जो в है, Коран Крим, वो रसूल че के काम тези को хора, आगे बढ़ाने които के लिए आते हैं। има пост или те, които са избрани और от यही Аллах तसलसल Таала, है खिलाफ и това е продължение от пророк हाँ हजरत към सल्लल्लाहु अलैहि хилафът. वसल्लम ने Хазрат Мухаммад एक दफा саллалаху नसीहत алейхи ва फरमाते हुए салям, फरमाया пратеник на कि Аллах मेरी Таала सुन्नत един पर път е चलना казали, और че फिर да вървите на моя खुलफाए суннат, राशिदीन значи की на моя तरीक पर चलना। пример и след ये आपने мен इसलिए फरमाया да следите कि на खुलफाए живота राशिदीन на халифите. हजरत Затова Хазрат सल्लल्लाहु Мухаммад अलैहि वसल्लम саллалаху के алейхи हुक्म казали, और че सुन्नत और शरीयत को लेकर халифите, ही Хулфай Рашидин са вървили хадис, जो है, по пътя на पूरी Хазрат तरह है। Мухаммад саллалаху алейхи ва салям, както той हज़रत е अब्दुल обяснил रहमान на बिन тях. Един хадис има. सुलम में Хазрат बयान करते Абдул हैं कि Рахман उन्होंने इबाद बिन सारिया रज़ी е अल्लाह अन्हु казали, को че कहते той हुए от सुना Икбал бин कि एक Сария е बार слушали, че हज़रत един सल्लल्लाहु път अलैहि वसल्लम Хазрат ने Мухаммад एक саллалаху ऐसा алейхи ва पुरअसर салям वाज किया е जिसकी वजह даде से една आंखों से много आंसू बह पड़े। прекрасна реч, दिल डर गए। където всички हमने хора किया, са почнали "ऐ да अल्लाह के плачат и रसूल, сърцата ये तो имаше ऐसी страх. नसीहत है Ние сме जैसे казали, कि о निदा пророк कहने на वाली Аллах वसीयत Таала, така това е предупреждение ऐसी такъв, हिदायत че फरमाइए все едно कि हम вие सिरात разделяте от मुस्तकीम нас, पर कायम ние искаме такъв саллаллаху алейхи ва съвет саллям или फरमाया, предупреждение от вас, че ние मैं да तुम्हें एक вървиме на रोशन правия път. और चमकदार Хазрат Мухаммад रास्ते पर саллалаху алейхи छोड़े जा казали, रहा हूँ। аз ви оставам на един блестящ रात भी блестящ उसके път दिन की तरह है। и това सवाए е बदबख्त път, इससे कोई като भटक नहीं негово сърце има светлина. Освен बड़े това, वादे който रास्ते е без късмет, और значи तुम में те से са जो пътища शख्स много रहा ясни वो बड़ा इख्तिलाफ и देखेगा। тези, मजाक който भी ще करते бъде жив от вас, वादे той रास्तों ще के гледа много इख्तिलाफात голям पैदा हो जाएंगे। раздор, въпреки че ऐसे हालात में ще има всичките заповеди, религия, пак ще जानी има पहचानी सुन्नत पर चलना, недоразумение и разлика. तुम्हें मेरी जानी पहचानी सुन्नत पर चलना Вие चाहिए гледате और на мен и खुलफाए жив, राशिदीन की както सुन्नत पर съм चलना аз चाहिए। пред вас и तुम इताअत को अपना какво शिआर аз बनाओ, правам, вие следете моите дела и след हबशी мен на गुलाम ने तुम्हारा халифите अमीर मुकर्रर дела. कर दिया। इस दीन को तुम मजबूती Вие से да मोमिन की да मिसाल хванете тази религия निकलने वाले ऊँट की सी है। най-силния начин, इधर उसे ले जाओ, защото उधर चल पड़ता है और इताअत का आदी होता है। вярващ човек е пример на този камила, на камила, където водят, той там върви. Затова Аллах Таала е казали, ये इताअत जो है че това изпълнение е задължително за вас. Ако вие изпълнявате заповедите на Аллах Таала и на пророка, тогава कि अगर तुम इताअत करोगे तो हिदायत पाओगे। тогава ще имате напътствие и тогава ще бъдете близки на Аллах Таала, тогава Аллах ще ви напътства इसके बाद खुदा ताला ने постоянно. След това Аллах Таала е даде заповед за хилафът, който има за стих, където е писали Аллах Таала за хилафът. वो अमिल सालिहात है। अल्लाह ताला ये वादा है, अल्लाह ताला का ये वादा है Аллах Таала е उन लोगों के обещали на тези хора, ईमान लाए които вярват और и अमाल които साले हो вършат добри дела, ईमान вяра और अमल साले का и, मायार जो है и добри дела, पहले बयान फरमा нивото, което има. Това аз преди малко съм обяснил, че कि Аллах कामिल Таала इताअत как का е जो है, казали, че съвършено изпълнение трябва да तभी има. हकीकी Тогава истинския момент начин вие ще бъдете праведни कामिल хора. इताअत का जुआ Съвършено изпълнение, когато имате в вас, तभी тогава नेक अमाल को लाने की може तरफ да вършите बढ़ने добри वाले дела, тогава може вашите стъпки да бъдат और към जब ये добри मयार हासिल дела हो जाएगा и когато ще стигнете на फिर този ниво, खिलाफत की नेमत से тогава तरफ ще получавате блага чрез хилафът. Иначе अल्लाह ताला ने ये नहीं फरमाया Аллах Таала не е казали कि това, मुसलमानों में खिलाफत че जारी रहेगी। задължително е, че при мусулманите ще फरमाया бъде है, хилафът. Аллах Таала е обещали, че тези शराइत хора, के मशरूत Аллах Таала е дали उनमें से няколко सबसे पहले условия и най-първото शर्त ये है условие това има, कामिल इताअत हो। че свършения етат, значи свършено изпълнение трябва да има. Значи хилафът е Рашида, предишни халифи за това са свършили след Хазрат Мухаммад саллаллаху само до 4 халифи са били, че мусулманите мусулманите не изпълняваха, не истинския начин не са изпълнявали. Тогава когато те са излезнали от изпълнение, тогава някои хора са казали това, че ние на нашия бед ще праваме тогава чрез няколко условия
И हज़रत उस्मान की शहादत का बदला има लेना था। те искаха да отмъщават за Хазрат Осман разияллаху таала анху, за убийство на Хазрат Осман разияллаху таала анху, и така някои хора са излезнали от изпълнението. Въпреки това време सहाबा भी मौजूद имаше много силни последователи, добри последователи на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, но когато те са излезнали от изпълнение, тогава Аллах Таала е отнеле от тях хилафът, и за това, че защото Аллах Таала сам решава халиф и сам избира халиф, и за това след хилаф, Аллах Таала е отнеле от тях хилафът и те не са изпълнявали, и тогава те са опитвали, че някой да бъде между тях халиф, и всичките сили са полагали, но Аллах Таала не е дале хилафът на тях. Аллах Таала, който е казали в Коран Карим, че както система на хилафът предишни хора Аллах Таала е дале, така Аллах Таала пак ще даде хилафът между вас. И значи Аллах Таала е дале хилафът след пророк, и пророк Аллах Таала сам изпраща, значи Аллах Таала сам избира пророк. И сега, защото свършена шарият, закон, религия Аллах Таала ни е дале, за Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям до съдния ден ще бъде пророка, който е донесел последния шарият. Затова след него има хилафът. Въпреки че хора избират хилафът, Аллах Таала е дале на ръце на хора, но Аллах Таала е свидетел и Аллах Таала подкрепа е зад тях, и Аллах Таала е казал, че това аз харесвам, на когото аз харесвам, той става халиф. Аллах Таала последната победа, крайната победа и последния шарият, Аллах Таала е решил, че да даде чрез ислама. Затова Аллах Таала е дале блага вест, че след Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, който ще бъде слуга на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, той ще поднови шарията на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, значи исламска религия той ще поднови, и който Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казали за това, че между мен и между моя Месия няма да има никакъв друг пророк. Значи Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е Месия и Махди също, и е пророк също, и е халиф също, и е Аллах Таала след 14 век е каквото обещали с вярващите хора, Аллах Таала е изпълнил това обещание, който е от народа на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Той е станал пророк, и Аллах Таала след него е обещал, че след теб ще има хилафът, и Аллах Таала е казал, че въпреки че исламска религия, Аллах Таала е казал, че въпреки исламска религия аз съм харесал за вас, но истинските блага и истинските блага аз ще давам на тези хора, които ще изпълняват свършения етат, който ще има, и с тях ще бъде свързана крайна победа. Това е задължително, който ще бъде свързани с тази система. Аллах Таала е казал за тях, че чрез това техните страхове Аллах Таала ще махне от тях, и Аллах Таала ще дава на тях мир, и чрез тях, чрез халифите ще има победа на ислама, и дни вече доближават към победата. Но Аллах Таала пак е казале, че халиф, който има, и тези хора, които са свързани халифи с халифи, за тях е голямо задължение и отговорността, че те да обръщат внимание към ибадет, към молене към Аллах Таала, и да опитват, че да разпространяват еднобожие, и тогава те ще получават възнаграждение. Аллах Таала ще слуша техните молитви, Аллах Таала на техните проблеми ще махне от тях, Аллах Таала ще дава блага на тях, но всичко
който това ще खिलाफत гледате, के साथ пак मुंसलिक नहीं होंगे който хора няма да вярват на хилафът, които няма да бъдат с хилафът, те ще бъдат на верниците и Аллах Тала ще наказва на тях заради това, че те са отказали. Те няма да получат тези блага, които Аллах Тала е обещал с хилафът. मैं अक्सर कहा करता हूँ Аз често казвам और आज и днес आप आमतुल मुस्लिमीन को देखें на сел, гледайте на сел мусулманския народ, че как вътре в тях има едно притеснение и хора и има натиск върху тях и са станали толкова нечувствителни, че искат да убиват на мусулманите и търсят помощ от чуждите. Аллах Тала да дава възможност, че народа на ислама да разбира истина. И това последния стих, който е свързана с тези стихове, които аз съм рецитирал, пак Аллах Тала ни посочва към три неща, че спазвате молитва, дайте данък закат и свършено изпълнение, за да Аллах Тала да бъде милостив към вас и да дава своето блага на вас. Аллах Тала чрез Хазрат Масих Мауд алейхи салам, който Аллах Тала е свързал чрез Хазрат Масих Мауд алейхи салам своето блага и всеки един Ахмади да помни този заповед на Аллах Тала, че това обещание на Аллах Тала е свързано с само тези хора, които има свършено изпълнение, които покланят на Аллах Тала и които всичките заповеди на Аллах Тала изпълняват и всичките заповеди на пророка, защото този е човек, който свършено изпълнение прави, който винаги помни на Аллах Тала, който винаги споменава на Аллах Тала и винаги е правил бед на Аллах Тала. И за поклонението е най-добър начин, че да правите 5 пъти на ден молитва, спазвате своето молитви и постоянни да бъдете в молитви. Той ще бъде част от това, който опитва, че 5 молитви на ден той трябва да прави, за да спазва молитвите. Много обширно обяснение и много прекрасно обяснение Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, че на дените най-добър ден е джума, когато и от този ден е най-добър част тогава, когато имам дава хутбе и света и той, когато гледа състояние на света, той каквито проблеми изникват, той на тях дава добри съвети. Значи халиф, когато говори, той дава добри съвети на тях. И на всички посока държи към една страна. Днес ние гледаме каква картина има пред нас и гледате картина на Джамат-е Ахмадия и когато халифа хутбе дава в света, всеки ъгъл се слуша на неговото хутбе и в различни характери на хора и различни нужди на хора има дискусии. Аз, когато давам хутбе, тогава пред мене не са само тези хора, които пред мене седят. Моето опит това има. Аз опитвам това да правам, че тези всички държави, които ми изпращат рапорти, чрез техните нужди, да има пред мен и някога обяснявам за европейските нужди, някога на други държави, че някога на африканските държави, някога на Алджазайр държава, техните нужди, но ислам, защото е световна религия, затова всичко, каквото аз казвам, това е за всяка една държава и за всеки един човек, за всеки един народ
е свързано тези съвети, защото има нещо, което е свързано с тях. Може кой е държава да е пред мен, е свързано с всеки. След хутбе аз получавам от света различни държави писма, които хора от своите държави, от африканските държави също ми пишат писма. И от другите държави също пишат писма. И те пишат в своето писма, че ние чувстваме, когато вие давате хутбе, че този хутбе е за нас. Вие говорите с нас. Това, който система има, това е, че чрез хилафът вече в света продължава. После има зекат, и това е, че да вършиме добри дела. В това има и да жертваме богатството. Сега, ако гледаме в света има, този система се продължава само и само чрез Джамат-е Ахмадия и чрез съветите на халифа Евакт, на нашия халиф, халиф, който е и чанда, който има, който те всеки месец плащат. Това оправяме нуждите на джамата от една държава. Една държава, ако има нужда, тогава друга държава помага на нуждата на този държава. Има нуждите на бедни държави, има нужди за джамиите, има нужди за проповед. Това е една система, която чрез халифа се продължава. Някъде помагаме на бедните, някъде помагаме на студентите, че те за техното образование. Някъде за проповед, нуждите за проповед помагаме. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия, който е дале система на хилафът и система на завещание, е свързали заедно. Затова той обясни, че как ще изпълняваме нуждите на тези хора, които дават чанда. Те вярват това, че техния чанда няма да губи. Само една добра сел ще харчи този чанда. Даже не Ахмади мусулманите, те вярват, че ние зекат, ако даваме на Ахмади хора, тогава те ще използват най-доброто място и най-добър начин. От хора, чуждите, някои земеделци чужди, които не са Ахмади, те даваха своя закат и казваха, че вие ще харчите този закат най-добър начин. Защото те казваха, те казали са, че ние ако ще дадеме на нашите ходжи този закат или на нашите имами ще даваме, те ще ядат и няма да харчат за добрите каузи. Днес също аз получавам писма от джаматите, че който не е мусулмански хора има, те искат да дават садка и закат в Джамат-е Ахмадия, докато въпрос има за садка и за закат. Джамат може да вземе от тях и джамат взима от тях, но другите чанди, които са задължени чанди, те само Ахмади хора дават, други не може да участват. Система за закат е свързана също с система на хилафът. И накрая пак Аллах Таала е обяснил за изпълнение, тема за изпълнение. Значи Аллах Таала и истинския връзка, пряка връзка трябва да има на Аллах и на неговия пратеник и тогава и след тех ще има пълно изпълнение към хилафът и тогава един вярващ човек, който е праведен човек, той ще получи блага от Аллах Таала, тези, които Аллах Таала е обещал. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам на обещанието на Аллах Таала, чрез обещанието на Аллах Таала и предсказание претендира, че тук Аллах Таала това също е обяснил и обещал, че след че моя смърт доближава, значи Хазрат Масих Мауд алейхиссалам за себе си казале, че вече и също Аллах Таала е в този
предсказание казале и обещале, че да, ти ще починеш скоро, но ऐसे तमाम ние на всички тези обвинения ще махнем от теб, чрез който някой иска да опетни твоето име или да обиди, защото аз съм доволен от теб. И после е казали Аллах Таала, че открити знамения ще винаги ще подкрепят за теб. Света е гледала, че тези хора, които искаха да обиждат или да подиграват с Хазрат Масих Мауд алейхи салам, те са били унищожени от Аллах Таала. От света има никакъв нишан или никакъв последствие няма. Тези хора, които са обиждали, посували или са обвинявали, те вече са изчезнали от света. Техното поколение няма, никакъв знак няма. Но вижте, Хазрат Масих Мауд алейхи салам, поколението, неговия джамаат е почнале от неговия живот. Аллах Таала е дале знамение. Всяка година, който хиляди хора влизат в джамаат Ахмадия, те всички са свързани с подкрепа на Аллах Таала, с обещанието на Аллах Таала. Значи това е подкрепа и знамение, което Аллах Таала показва. Това доказва, че Хазрат Масих Мауд алейхи салам е истинския обещания Месия. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, че много бедствия ще има, много бедствия ще има в моя живот и много бедствия ще има след моя смърт. Той ще дава успеха на моя религия, успеха в моя живот също и успеха след мен също. Вие гледате как избъдват тези предсказания, че как вече бедствия има всекъде в света. Всеки ден в новините някой държава некакъв начин има бедствие, земетресение, воднение или някой всекъде в света има тези проблеми. Хазрат Масих Мауд алейхи салам за тези бедствия е казали, че те ще идват. Нема тези всички предсказания няма ли достатъчно за разумните хора? Мислете, че един човек, който е претендирал, той е получил благовест от Аллах Таала и е казали и предсказали, че така ще има в света бедствия. Сега ние гледаме всекакъв начин земетресение, наводнение е обиколиле на света. Ние на този човек, който е избран от Аллах Таала, обещания Месия Хазрат Масих Мауд алейхи салам, на неговите думи трябва да мисляме. Днес тези хора да мислят това, да мислят върху тех, че тези хора, които отказват от Хазрат Масих Мауд алейхи салам, за тези хора е най-важно, че които всеки миг искат да вредят някакъв начин на джамаат Ахмадия, че въпреки всичките планове, всичките сили, както те полагат срещу джамаат Ахмадия, крачки върват към успехите. Нема това някой ръцето на човека ли има тези всички успехи и напредък. И това действа на сърцата на хора. Аллах Таала проповед действа на сърцата на хора. Аллах Таала е който обръща сърцата към халиф и доколко ще воюват тези хора с Аллах Таала. Освен това, че те на своя света да развалят и от вътрешния живот също да развалят, Хазрат Масих Мауд алейхи салам многократно е обяснил, че вашите очи ще бъдат сляпи от плачене и вашия нос ще бъде ще загине, но пак Аллах няма да ви приеме молитви, които правите срещу мен и не може да правите нищо срещу мен. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, че това е характер на Аллах Таала, че от кога той създаде човека, той винаги е помогнал своите пратеници, своите пророци и той винаги дава победа на тях, както той е казал, Катабаллаху ла аглибанна ана ва русули, че победа това означава, че както на пророците, на пратениците мисия това има,
че всеки да вярва на Аллах и да не сравняват никой с Аллах. Така също Аллах са силните знамения той показва пред народа техната истина. И каква истина те искат да разпространяват в света? Това семе Аллах Тала дава на тях, че те да садат това семе, но този семе не расте в техния живот, даже той дава смърт на тех такова време, който хора гледат, че това е все едно загуба и враговете почват да подиграват и да обиждат и да отказват. И когато те вече подиграват и хулят, тогава още една ръка Аллах Тала показва на своя сила. И такива средства Аллах Тала дава, че тези хора, които са били тези дела, които са били невършени, Аллах Тала на тех дава сила и те стигат до върха. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, той показва своя силна ръка. Днес история на джамаат показва, че Аллах Тала каквото е обещале, който Аллах Тала е обещале чрез предсказанието, който Аллах Тала е казали, че той да казва на света. Това на всеки миг, на всеки ден с цялото величие избъдва. Може това е чрез хилафът, въпреки че има открити врагове и вътрешни врагове също има на първия хилафът или втория халиф време от началото до края. Различни раздори, различни интриги, различни къвги. Тогава джамаат е станала на две части и тогава тези, които външни врагове има, те са били много силни врагове, но третия халиф време пак били са нападения такива и пак нови врагове са били на третия халиф време, но джамаат винаги има успехи, напреднале джамаат и когато и Аллах Тала винаги е дале успеха на джамаат и след това четвъртия халиф време враговете така са нападнали, че те са мислили, че вече джамаат те ще унищожават на джамаат и такива силни планове са правили, че не е възможно джамаат да съществува. Нямаше никакъв начин, но Хазрат Масих Мауд алейхиссалам на обещания Месия думите как с цялото величие са избъднали, че Аллах Тала на второто чудо ще показва и Аллах Тала винаги ще показва. Това е обещанието на Аллах Тала. После Аллах Тала след своето това чудото на Аллах Тала е унищожиле на врагове и техния прах е летиле. И после на петия халиф време пак зависта и врагове са били много силни. Значи малките слаби на Ахмедите такава игра са играли, на кръвна игра, че хора са казали, че писали са медите, че това не е на човешка работа, това са животни, диви животни и в някъде са опитвали, че вътре в джаматите да има проблеми, да разделят, да правят групи в джаматите, но пак подкрепа на Аллах Тала и Аллах Тала е подкрепиле чрез хилафът и те воюват с всичките врагове, даже Аллах Тала воюва с тях. Аз съм един много слаб и без защитен и без помощ, но Аллах Тала на хилафът Ахмадия има подкрепа от този Аллах, който има всичките сили, който е най-силен и той е обещален на обещания Месия, че аз ще показвам силните знамения
и чудеса, и той показва, и той ще продължава да показва, и враг винаги чрез своето хитрини и чрез своето нападение винаги ще бъде унищожен. И вие гледате, че така случва, че враг на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, книгите на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам опитвали, че да лош начин да обяснява, както чрез интернет, чрез други неща, но чрез хилафът в света, всекъде, в всяка държава, Аллах Таала е подготвил една войска на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, младежите, една войска, които всекъде обясняват на хора това лъжливи неща, и те са пред враг, стоят с цялата села, даже дават такива отговори, че веднага ние възхваляме на Аллах Таала и още нашия вяра става силна, че обещанието на Аллах Таала как избъдват. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е дале на нас блага вест и дале на нас сила, и казале, че о, моите близки хора, че както характер на Аллах Таала винаги от началото е така, че Аллах Таала показва две чудеса, че не е възможно, че Аллах Таала да смени своя характер, своя обичай. Затова, както аз съм ви казал, да не тъгувате, че аз ще почина скоро, вашите сърца да не тъгуват, да не плачете, защото имате, очаквате второто чудо от Аллах Таала. Първото чудо съм аз и второто чудо очаквате. И задължително да идва този чудо от Аллах Таала, защото този чудо ще продължава до съдния ден. И този второто чудо не може да получавате докато аз съм жив. И когато аз ще почина, тогава Аллах ще изпрати второто чудо при вас, който ще бъде вечно с вас, както Аллах Таала е обещали в книга Брахин Ахмадия, и този обещание не е за мен. Даже този обещание е свързано с вас, както Аллах Таала е казале, че аз на този джамаат, който вярват на теб, до съдния ден те ще победят над другите народи. Значи този ден е близо, че когато аз ще почина, и тогава Аллах Таала ще ви дава второто чудо, вечно чудо, защото нашия Аллах е истински Аллах и негово обещанието е истинско обещание, което той е обещал. Въпреки че те са последните дни на света и много бедствия има, които очакват да избъдват, и докато тези всички неща няма да избъдват, които Аллах Таала е казале, значи обещанието на хилафът е вечно хилафът, и това е на последното време. Система на хилафът, който хора ще свършен начин ще изпълняват и ще обичат на хилафът. Наистина те ще гледат, че как Аллах Таала изпълнява своето обещание към тях. Врагове и лоши хора, които има, на техните очи са сляпи. Те не гледат чудеса на Аллах Таала или подкрепа на Аллах Таала с джамаат Ахмадия. Ние, слава на Аллах, всеки миг гледаме чудеса от Аллах Таала, подкрепа и помощта от Аллах Таала. Всеки ден, всеки миг гледаме, който Аллах Таала е обещал с Хазрат Масия Мауд алейхиссалам към нас тези обещания. Ние гледаме с цялото величие, всеки ден гледаме тези знамения и тези обещания. Врагове, когато са техните нападения чрез оръжие, това е доказвано, че те няма никакви доказателства. Чрез знание, и джамаат Ахмадия има много силно знание, и те затварят устите чрез своето знание. И това е обещанието на Аллах Таала, че това е доказателство, защото Аллах Таала е казал, че тези хора, които ще вярват на теб, до съдния ден ще давам победа над тези хора, които не вярват. И това е, че джамаат Ахмадия има толкова силни доказателства, че никоя религия, никой враг няма сила, че той да дава отговор на тези доказателства.
след това Аллах Таала е казале, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, че аз съм първото чудо от Аллах Таала и аз съм едно чудо, сяло чудо от Аллах Таала и след мен няколко други души ще има, които ще бъдат второто чудо на Аллах Таала. Значи вие да чакате второто чудо от Аллах Таала и да заедно да молите и трябва всеки един праведни хора да съберат и да бъдат като джамаат и да молят, за да Аллах да ви изпрати второто чудо и да ви показва, че вашия Аллах Таала е най-силен повелител, защото вие не знаете кога ще избъдне тези обещания. Тези хора, които са набожни и добри хора, те след мен да вземат, от моето име да вземат бед, може Европа, може Азия, тези хора от тях, които добри души има, на тех да дърпате към еднобожието и да съберат на тех под една ръка. Това е мисия на Аллах Таала. Заради тази мисия аз съм изпратен, затова следете тази мисия, но бъдете любезни и с добър характер и молете много и всички да съберете заедно и да изпълнявате мисия. Значи след смъртта на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам до избор на следващия халиф, до всеки халиф, когато почине, това между избиране на един халиф това време, което има, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, ако искате да получите блага от второто чудо, тогава съберете всички заедно и да бъдете единни и да молите и да избирате халиф, който ще бъде избран от Аллах Таала, да не имате грешка, че тези набожни хора, които имат добри, чисти сърца, те да вземат бед от моето име, да не мислите, че бед хилафът не е един човек, свързан с един човек или няколко хора трябва да бъдат халифи. Това грешка са правили на първия халиф време, че те са мислили, че Анджуман е била другото сило, другата сила. За Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, че тези набожни хора да съберат и тази комисия ще избере халиф и на който към който човек 40 души вярващи ще бъдат единни. Този човек ще приеме бед. Тук не Аллах Таала е казал, че няколко души да вземат бед. Тук не е писано, че Анджуман, че комисията приеме бед. Тук Аллах Таала е много ясно е казале. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам много ясно е казале, че един човек, който ще бъде избран от 4 души, който ще идват халифи, те ще вземат бед. И този закон, когато е пред нас, система на джамаат за избор за халафът са правили комисия и система, чрез това от втория халиф до сега такъв начин избират халиф. Ако въпрос това е, че какъв е доказа, как да разбереме, че това избира Аллах Таала халиф, това е много силни доказателства има, че Аллах Таала показва преди избор на халиф сънища, роя и знамения и после как халиф заповед има, това от сърце да изпълняват джамаат хора и сърцата обръщат към изпълнението, думите да изпълняват на халиф. Това всички са подкрепа от Аллах Таала. Това Аллах Таала е дале в сърцата това сила. Преди аз съм дал също примери, но Аллах Таала е показал второто чудо чрез хилафът с цялото величие и Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ни дава съвет, че трябва вие също да бъдете любезни и добри и да вземете част от Светия Дух. Светия Дух не може да получите тогава, докато всичките мечти и желания, човешки мечти и желания да не отказвате, никога няма да падате от светските интереси или веселби
само да бъдете на Аллах и този вкус, който Аллах Тала е харесал да вкусете тези неща. И тези неща, които Аллах Тала не харесва, няма да доближавате. Тези неща няма да правите, който накара на Аллах, че той да гневи на вас. И никой враг няма да ви вреди, ако вие ще правите това. Аллах не може да бъде доволен от вас никога, докато вие няма да отказвате светските неща заради Аллах Тала, отказвате от своето уважение, отказвате от своето богатство, докато все едно вие да не гледате пред вас един смърт заради Аллах Тала. И когато вие ще бъдете така, тогава вие едно прекрасно бебе ще бъдете и бебето ще бъде ръцето на Аллах Тала. И Аллах Тала ще отвори на всички блага врати върху вас. После Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, че да не мислите, че Аллах Тала ще ви унищожава или Аллах Тала ще ви губи. Вие сте садена семка от ръцето на Аллах Тала, който е садена на земята. Аллах Тала е казали, че това семка ще расте и ще стане едно дърво, едно прекрасно дърво. И всякъде ще има колони и то ще бъде едно голямо прекрасно дърво. И няма да страхувате от тези проблеми и тези бедствия, защото Аллах Тала иска да ви дава изпитание, че да личи, че кой е истинския и кой е истински вярващ човек и кой е неверник. И който ще отказва от тези неща, тогава той е без късмет. По-добре е било, че ако той да не бъде роден. Народи ще подиграват на вас и ще хулят и ще гонят на вас и накрая те ще има успеха. Врати на беркети ще бъдат отворени върху тях. Аллах Тала е казали на мен, че аз да казвам на джамаат, че да вярвате в такава вяра, че да не има светски неща свързани с вярата. И този вяра, където всекакво изпълнение има, те са любими на Аллах Тала. Аллах Тала е казали, че тези хора са на техните стъпки са истински стъпки към Аллах Тала. Слава на Аллах Тала, на джамаат Ахмедия в света, всеки ъгъл, всяка държава увеличава своето нива на жертвите. И слава на Аллах Тала, каквото Аллах Тала е обещали с обещания Месия, ние гледаме как избъдват и колко голяма сила и колко големи жертви и колко голяма сила хора дават да жертват своите души и своето богатство също и своето време също. И това, което думите на Хазрат Масих Мауд алейхи салам са писани в книгите на някъде, той предупреждава също някъде благи вести има от Аллах Тала, който е дале тези хора, които са свързани с хилафът. И значи ние трябва от всеки един от нас, който иска да вземе част от тези благи вести, да получаваме блага, тогава да имаме величие в сърцата има величието на Аллах Тала, да показваме чрез своето дела величието на Аллах Тала, да обичаме народа на Аллах Тала, да обичаме човечеството и да нямаме в сърцата завист към човечеството. Във всеко едно добро дело трябва да вършиме, да грижиме за своето вяри, да показваме пример на свършено изпълнение, да напредва нашия вяра и да всеки ден да бъде по-силна. И нашите стъпки да бъдат истински стъпки пред Аллах Тала и да получиме тогава блага от хилафът. Той е в своя книга е писали, че тези хора, които напредват в своя вяра и тези, които вършат добри дела и са опитвали
и са влизали в тази система, който е завещание, който почнали от Хазрат Масих Мауд алейхиссалам за богатството, тези хора, които завещават, които на своето заплата и своето имоти завещават, заради това, че да има напредък на ислама, успеха в ислама за проповед и за религиозни каузи ще харчи този пари. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, от тези пари, които ще вършиме, ще харчиме за тези неща и ще харчиме за тези деца и за хора, които са бедни, които са студенти. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че пълна вяра имам, че това хора ще жертват и ще завещават, защото той е казали, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че тези хора, които ще влизат в тази система и ще помагат чрез своето заплати, чрез своето имота, той е молили за тях и казали, о моя повелител, о моя Аллах, тези хора, които завещават, те ще бъдат в една гробища, който се нарича райска гробища. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че тези хора, които вярват истинския начин на твоя Месия и няма никакво съмнение, и както трябва да вярват и да изпълняват, те точно това вършат. Значи тези хора, които влезнали са в система на хилафът, на техна вяра, техния изпълнение, техните ниво на жертвите, всеки ден трябва да напредват, защото те са обещали едно обещание, те са правили едно завещание и то повече от преди трябва да вършат добри дела и повече да има силна връзка с хилафът. Аллах Таала на всеки един Ахмеди да дава възможност да напредва в този система. Амин. На система на хилафът, който е от Аллах Таала да дава възможност, че всеки един Ахмеди да влиза в тази система за завещание и ние да получаваме винаги блага чрез тази система. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر